Здравейте, приятели, днес с Рая. Аз вече ми купиха ролери, още се научих да ги карам и извинявай, Рая, малко я сгазих. Няма нищо. Имам и коленки, имам и каска, имам и накитници, имам и всичко. Сега ще ви покажа как ги карам. Сам дедо да снима. Ето, къде си говори? Много. Почти се научих да ги карам. Защото иначе със словене нямаше как. Искам да се обърна. Дедо, кажи здрасти. Така. Това е Рая, къде ме снима. Не му показвай малко. Тя не обича да се снима, защото малко е придобивка. Аз в момента е така направих. Приятели, искам да харесате видеото, да се абонирате за канала. Топ си, мила! И много да харесвате нашите видеа. И да съберем много лайкове. Свърши ли? Не. Да. Ама искам сега. Сега Рая спри да се сложи на коле. Взимам слика, ето го, каска. Рая, покажи какво е навътре. Сега ще покажа, хора. Аз съм в момента с чорапи. Тук ми е каската, спри. Това. Ленките са спри. Ето ги чехлите ми и чорапите ми, които са в розовите. Това е за... Ето това за китката горе. Това е... За ръката. Накитници за ръцете. Сега ще ви покажа как се слагат. Да. И така. Ето. И, приятели, малко съм смешна, ама нищо. Сега Рая ще ме снима как карам. Няма да те снимам. Рая! Го! Тук има едно сладко бебенце, сега ще ви го снимам. Аз ще го снимам. Ето е Изабелка. Много е сладка Изабелка. Ние сме двете тук. Лице. Да снимам. Говното. Батко, щеше да опусна телефона. Искам и аз да се покажа, може ти. Ето я говнярката. Хората, аз само така ми нерви. Чакайте, че съм забравих да бе покажа ролер. Ето ги. Както винаги, едната има спирачка. Едната няма спирачка. Но поне ги карам. Ау, вита ми за Рая, да не ме снимаш така, че няма да говоря с теб. Рая, Чао! харесайте видеото. Май да бегам, грозното.